Какво ще направиш, ако взимаш минимум 1000 лева на ден? Ще пътувам. Ще обиколя целия свят. И повече. Стартови джакпоти от 1,2 милиона лева в 649 и Зодиак. Повече на toto.bg или близкия Тото пункт. Здравейте, господин Илиев. Прекарахте 16-дневен период в Турция. Подготовка. Как оценявате тренировъчния процес? Не само тренировъчния процес, а и контролът, който изиграхме. Ние казахте това, че сме доволни от това, което свършихме. Това, което бяхме предвидели всичко, го направихме с изключение на последната контрола, която се провали по не толкова заради времето, тъй като 15 минути след като противника се прибра в хотела, времето се оправи. С изключение на тая контрола, всичко, което предвидихме и свършихме. Радвам се, нали, че нямаме и контузени и сме в пълната група. И сега този период ще имаме 2 дни почивка и след това почваме се подготвяме за матча с Ботев. Имаше предвидени едни съперници за контролите, в последния момент се промениха. Това доколко повлия на... Не е повлияло по никакъв начин, предвид на това, че провалиха се първият двете контроли с иранските отбори, предвид на това, че отборите, които са финансирани от правителството, им бе забранено да пътуват за Турция. След това намерихме други, които също не стъпваха по сила на тях, така че при нас казахме контрол, те важното е още една тренировка. И мисля, че с тия мачове, които изиграхме, сме доволни. Казвам, че трябваше да изиграем, той е последен и беше важен, но така се случиха нещата, че не можаха. Предстои дерби от Бургас. Какъв ви е коментара за мача? Готов ли ще е Локомотив за този мач? Мисля, че сме готови. Казах, този период, след като се било на високо, трябва да има един 6-7 дни реадаптация и реаклиматизация, което мисля, че няма да е проблем, тъй като и време така помага да ни изпадаме в големи крайности температурни. Долу-горе казахме, въпреки напускането на няколко основни човека, запазихме ядрото като отбор, просто от многогодишния отбор, независимо дали са били титуляри или не са при нас. Някои от новите така по-лесно влезнаха в отбора, другите малко им е трудно, но в течение на времето се надявам всички да помогнат за нашето добро представяне, надявам се. В отбора има двама-трима футболисти, които все още са на пробен период. Взехте ли решение за тяхното бъдеще? Но преди тези двама-трима футболисти са момчета 9-8 и 9-7. Мисля, че при тях не трябва да го поставяме нещата на проби, а просто като адаптация, тъй като едно момче е ясно, че ако не е наистина от доста време с нас, много или постепенно трябва да влиза в отбора, така че не говоря за тия момчета на проби, мисля, че ще продължи с нас да се готвят и ако не са готови за при нас, ще играят в старшите възрасти 9-8.